Уважаеми български граждани, скъпи приятели! Аз съм Борислав Гоцанов и съм водач на листите на БСП Обединена левица във Варна и Шумен. Една седмица след началото на кампанията виждаме, че никой не води дебати по същество за политиката в страната. Какво предлага, какво иска да се промени, за да отлепим най-сетне от икономическото и политическото дъно. БСП Обединена левица единствена е готова със своята програма за управление на България, която се казва 100 решения за ускорено развитие на България. В нея ние предлагаме своите идеи за развитието на всеки сектор в държавата – здравеопазване, образование, енергетика, външна и вътрешна политика. От днес всеки ден ще ви запознавам с това, което предлагаме във всяка сфера. Време е за решения. На 27 октомври гласувайте с номер 28 в бюлетината за БСП Обединена левица. Купуването и продаването на гласове е престъпление.